Сигурно всеки, който се е занимавал с градинарство, познава това предизвикателство. Как да управляваме водата правилно? Защото, нека си го кажем, от тази вечна борба зависи здравето и красотата на цялата ни градина. Хайде да си признаем, на всеки му се е случвало. Постоянно се чудим, поливаме ли твърде много, ами ако е твърде малко. Точно тази постоянна несигурност тя може наистина да отнеме от цялото удоволствие на градинарството. И какви са последствията? Ами всички сме ги виждали. Една сбита, напукана почва, стресирани растения, които просто клюмват в жегата и онова неприятно усещане, че хем поливаш, хем ценната вода и хранителни вещества просто изчезват някъде. А пожълтелите листа? Те са като червена лампа. Ясен сигнал, че проблемът е дълбоко под повърхността. Добре, а сега си представете за момент, че можем просто да изтрием цялото това гадаене. Ами ако имаше начин да осигурим на растенията точно перфектната хидратация, без никакви излишни усилия и притеснения. Звучи добре, нали? Ето го и решението. Казва се TerraWet. Какво е това? Ами, най-просто казано, това е един уникален продукт на калиева основа, който действа като личен воден резервоар за всяко едно растение. И то точно там, където е най-важно – в корените. На пръв поглед изглежда съвсем просто, нали? Едни малки бели гранули. Но не се заблуждавайте. В тези мънички миниатюрни частици се крие една наистина невероятна сила. Сила, която може напълно да преобърне начина, по който се грижим за почвата си. Искате най-простото обяснение? Добре. Представете си TerraWet като една малка гъба. Гъба, която заравяте директно в почвата. И какво прави тя? Просто попива вода и хранителни вещества и ги пази. Пази ги на сигурно място, докато растението не реши, че е жадно. А сега дръжте се. Ето нещо, което е наистина впечатляващо. Всяка една от тези мънички гранули може да абсорбира, чуйте сега, до 400 пъти собственото си тегло във вода. Да, правилно чухте, 400 пъти. Това е просто изключителна способност за задържане на влага. И как работи всичко това? Механизмът е, гениално прост, наистина. Първо, смесвате сухите гранули с почвата, лесно. След това поливате, те веднага набъбват и се превръщат в гел. Когато растението ужадне, корените му просто си дърпат вода от този гел, когато им потрябва. И после гелът се свива и чака. Чака следващия дъжд или следващото поливане. И този цикъл, той просто се повтаря отново и отново и отново. Добре, теорията звучи страхотно. Но какво означава всичко това на практика? За градината, за растенията. Хайде сега да се потопим в основните ползи. Първо и може би най-очевидното – икономията на вода. И то значителна. Помислете, ще се полива много по-рядко. Защо? Защото влагата се заключва точно там, където е нужна, до самите корени. А това какво означава? По-малко загуби от изпарение и, разбира се, по-ниски сметки за вода. Особено през онези жеги летни месеци. Но почакайте, има и още. TerraWet не просто пази вода, той физически подобрява самата почва. Представете си го така. Постоянното разширяване и свиване на гранулите действа като хиляди малки плухчета, които непрекъснато аерират почвата. Край на твърдата спечена кора. Земята остава рохкава и влажна, а кислородът и водата стигат лесно до корените. И какъв е крайният резултат от всичко това? Простичко е. По-добра почва означава по-здрави растения. Кореновата система става по-силна, по-разклонена, просто защото винаги има достъп до влага, когато и потрябва. А това какво значи? По-малко стрес за растението и, разбира се, по-силен и по-добър растеж. Стига толкова теория. Нека видим как работи всичко това на практика. И за целта ще използваме един много добър пример, идеален за всеки начинаещ градинар – засаждането на чесън. И защо точно чесън? Защото чесънът е малко капризен, що се отнася до влагата. Наистина е много чувствителен. Дайте му твърде малко вода и листата веднага пожълтяват. Дайте му твърде много и главите могат да се разпаднат. Ето защо той е просто перфектният тест за TerraWet. И вижте колко е лесно. Процесът е наистина елементарен. Просто добавяте една малка щипка, говорим за около половин грам, от сухите гранули в дупката. Преди, разбира се, да сложите скелитката чесън. След това покривате с пръст, поливате и това е. Буквално това е всичко. Оттам нататък гранулите поемат работата.
А ако искате нещата да са още по-лесни, има и такова решение. Готово, дозирано. Една таблетка TerraFood за една скилитка. Тя съдържа точното количество, така че процесът става абсолютно безпроблемен. Добре, сега сигурно си мислите, чакай малко, на пазара има и други подобни продукти. И има право. Но тогава идва важният въпрос. С какво TerraWet е по-различен? С какво се откровява? Хайде да видим. Оказва се, че разликите са наистина ключови. Първо, да поговорим за дълготрайност. TerraWet работи в почвата цели 10 години. Повечето аналози те издържат не повече от 5. Второ, ефективността. Той абсорбира до 2 пъти повече вода. 2 пъти! И трето, което е изключително важно, той е напълно биоразградим. Разпада се и е напълно безопасен за околната среда. И така, нека да обобщим набързо. Кои са най-важните неща, които да запомним? С TerraWet първо, пестим вода. Второ, подобряваме почвата. Трето, отглеждаме по-здрави и силни растения. И всичко това е една дългосрочна инвестиция, която се греже за градината не за година или две, а за цяло десетилетие. И за финал ще оставя един въпрос за размисъл. Представете си това. Имате вградена водна батерия в почвата. Батерия, която работи неуморно в продължение на 10 години, за да дава на растенията точно това, от което се нуждаят, точно когато се нуждаят. Просто се замисляте, как би изглеждала една градина с такава невероятна сигурност.